Здравейте, днес ще започна една кариера с отборът на Манчестър Юнайтед. Тази кариера се постараем да го направим отново един от водещите отбори, както в Висшата лига, така и в Шампионската лига, защото последните години е изпаднал в доста сериозна криза. Ето тук даже може да се види последния сезон е завършил 8-ми. Сега медиите на мен предвиждат в четвърти, може би. Сигурно борда ще ми дадат се задача да вляза в Шампионската лига. Да се класирам за Шампионската лига. Ето тук може да видите трансферния бюджет 75 милиона, бюджета за заплати 21 милиона, което е добре като за начало. Тук могат да се видят трофеите спечелени от Юнайтед през годините. Да се надявам, че ще добавим и тук още някой друг. Но да видим, ето това е отбора. Санчо е преотстъпен в Челси. Другите може би са някакви юноши. Онана, Делихт, Мартинес, Йоро. Има качествени играчи. Въпросът е дали ще ги доразвиеме. Кого ще привлечем. И как се справим най-вече през сезона. Тук всичко изпратят, да видим за какво стана въпрос. И се включим отново да ви покажа трансфери и общо взето всичко интересно, което се е случило през останалото време. Време е да извините, време е да направим обобщение на случващото се до момента, като отбора се представи добре. Ето 5 изиграни мача с вторите 11, нали, които ги беше избрал. Победихме доста голяма част бяха от юношите, 4 на 1, като много добре се представиха през всичките 5 мача контролите Бруно Фернандеш, Хойлунд и Амад Диал. Къде е сега мача с Фенербахче? Амад Диал прави 2 гола. Мисля, че предния матч имаше асистенция, ако не се лъжа, но вече не се сещам и аз. Ето мача с Аякс 7 на 0, Бруно Фернандес с хет-трик, Диал с 2 гола отново, Динамо Дрезден 3 на 0. Къде са пак голмайсторите? Хойлунд, Фернандеш. И последния матч с Бешикташ, които ги победихме с 3 на 1. Като цяло тотално доминирахме всички. То се личи примерно по резултатите. Ето за 5 мача имаме вкарани 20 гола и едва 3 допуснати, като 2 от тях са единия срещу Фенерите и единия срещу Бешикташ, което е добре. Програмата обаче започва доста тежко. Тук е матч, който е на тази дата с Манчестър Сити за Community Shield. След 7 дена отново матч с Манчестър Сити. После гости на Ливърпул и затваряме с домакинство на Брентфорд месеца, който е сравнително тежък. Ето ги целите, които ми възложи борда, да се класирам за Лига Европа, което мисля, че лесна цел,
аз поне имах намерение за да гоня, нали, второ и трето място. Аз се опитам пак, но поне целите не са Лига Европа борда. Това изисква за факъп минимум четвърт финал, който смятам, че е лесно достижим и той. Community Shield няма значение, се постараем да го вземем този трофей. Лига Европа минимум полуфинал, според отборите, даже мисля, че е доста достижима цел и финал. Да не казваме целият трофей, но вече видим с времето. Тук доста интересно се получи. Ето ги двата трансфера, които ги извършихме. Главно единия, който го взехме от Кристал Палас. Мисля, че е добра покупка за в центъра за конкуренция на главно на Мартинес и на Делихт, защото Хари може би колкото даже ще бъде резерва, не може би, а на 100%. Лошото беше, че от началото, като го взехме и се контузи веднага за 2 седмици и не можа да се включи в контролите. Това момче, лявото бекче, го взех като цяло в момента е в втория отбор на Юнайтед. С цел развитие, защото имах и контузии на Люк Шоу и реших да се подсигуря. И за в бъдеще би ми помогнал, дават му добро развитие, ще го видим. Това са изходящи трансфери, тръмчета под наем и само този младеж го продадах на Мидълсбро, който не мисля, че щях да имам нужда да от него или главно да го използвам. Тук стана доста интересно. Привлякахме един технически директор, който мисля, че има много добри показатели, както и репутацията му го показва. Няма предишни отбори на работа. Ние сме от първия, зато и трябваше да освободя нашия, който не е лош, но смятам, че е сравнително по-слаб от този, който привлякахме. Генералният ни менеджер също няма предишен отбор, добри показатели има като цяло. Треньор също привлякахме, било е къде е треньор в Ювентус от 2014-2019, после от 2021 до момента, в който го привляка. Преди е бил скаут в Милан. Богата визитка има, смятам, че ще ни е от помощ. Този агент го привлякахме от Барселона, който е бил там цели 11 години. И ще ни тренира, който го взех от Байерн. Мисля, че доста добра находка, за да им там в Германия. Че добре ги тренират. И се надявам да ни помогне и това. Очаквам да се случи, вижте на кой отбор е асистент. Се надявам да е много добра кражба, понеже знаете Ливърпул как се представя. Надявам се да се осъществи. Един ми се провали, между другото, с един скаут. Момент само. Тук. Не мога нещо да го намеря. Но в крайна сметка мисля, че отиде в Лил. Тук в момента даже мога да намеря някой скаут евентуално.
Ако ми грабне окото. А, аз не го ли предложих догоре? Ами да, ето този ще е единия. Със сигурност. А пък цяло не е зле. Ами ще видим. Задължително ще пробвам пак за Аурелио Перейра. Да го привлека. И ще се включим пак. Може би вече даже ще е в другия клип, в който ще се изиграят останалите 4 мача от месеца и може би така ще я караме месец за месец. Ще правим клипове евентуално за всеки месец и какво се е случило интересно и това ще е.